Държавата само влага средства, а почти нищо не печели от агросектора. Става ясно от доклад на Института по икономика към Българската академия на науките. В същото време се оказва, че у нас 78% от земята се обработва. За сравнение, в останалата част от Европейския съюз обработваемата земя е 45%, а в Съединените щати 68%. В Европа виждаме, че това са 250 хектара или 2500 декара. В Съединените щати най-интензивната държава с най-интензивно развито земеделие е 5600. България средния размер е 6240 декара, с което може да се похвалим, че сме задминали поне по нещо Съединените щати, американците, както е популярно. Според изнесените данни, от 1992 година до 2016 година в сектор земеделие само се наливат огромни средства, без да има възвръщаемост. Само за периода 1992-1998 година цената на агрореформата надхвърля 400 милиона щатски долара. Цената на подкрепата на земеделието от 1996 до 2016 година пък надхвърля 8 милиарда щатски долара. С оглед на огромните вложени инвестиции в сектора, е логично да се предположи, че трябва да има възвръщаемост и дори да има печалба, която да доведе приходи в бюджета на страната ни. Оказва се обаче, че това не е така, тъй като моделът, който се прилага за развитието на агросектора ни, е тотално сбъркан. Според Огнян Боюклиев от Института по икономика към Българската академия на науките, аграрната политика трябва да се обвърже с редица други политики, между които тази за туризма и здравеопазването. По думите му, задължително е аграрната политика да е пряко свързана с общата стратегия за развитието на страната ни, за да има и положителен ефект. Ние трябва да знаем, аграрниците, какъв вид туризъм ще правим в България. Ако нашия туризъм ще е свръхинтензивен за ниско доходни групи, които ще идват тук за да, заради ефтиния алклюзив и ефтиния алкохол, това е едно. Ако ще правим национален туризъм за над средна ръка, това е съвсем друго. Ако искате, аграрната политика трябва да е част от здравната политика. Най-вече трябва да е част от продоволствената политика. Защото три пъти на ден ние се срещаме с земеделието. Нали? И дали това, което слагаме в чинията, е българско и дали е здравословно. Защото при продоволствената политика единият въпрос е да няма глад, а другият въпрос е качеството, поясни Боюклиев. Погрешната политика в земеделието е довела и до огромна имиграция, допълни икономиста. Ликвидирахме цели райони, цели територии, цели села изчезват. Годишно около 50-60 села изчезват и изтриват се от картата на България. От доклада става ясно още, че откакто сме приети в Европейския съюз, около 10 милиарда лева добавена стойност и половин милион работни места са загубите за държавата заради грешно провеждана политика в областта на селското стопанство. Тежка, скъпа аграрна реформа без аналог в Европа. Няма такъв аналог. Никъде не се отиде на точно този модел. Никъде не се пристъпи към ликвидация. Един закон, който многократно се променяше. Това, което казах за ресурсите, изключително огромен ресурс финансов се изля върху нашето земеделие и ние не можахме да се възползваме. Тежка, според мен, административна система в Министерство на земеделието и фирмите и всички тия структури, които ги изброих. Скъп и ниско ефективен модел на аграрна политика в България. Според икономистите, причината за този факт е прилагането на модела на свръх едро монокултурно земеделие, което основно е свързано с производството на зърно и спад в производството на традиционни продукти. На практика развива монокултурно земеделие като основния продукт, който нашето земеделие изважда, това е зърно. Нещо, което не е характерно за този регион. Спад в третия парадокс, спад в производството на традиционни продукти.
Правилният модел, който би могъл да изкара земеделското ни производство с положителна добавена стойност, е да не изнасяме само суровина, както е в момента, а да достигаме до производството на крайния продукт и едва след това да го реализираме на пазара, категоричен икономиста. По този начин, освен че ще бъдат осигурени допълнителни работни места за преработката на суровината и транспортирането на продукта, това ще се отрази и на неговата цена, а оттам и на добавената стойност, която под формата на данъци ще влиза в държавната хазна. Така вървим по веригата, стигаме до фуража, от фуража гледаме, с този фураж гледаме животни, произвеждаме мляко, месо, млечни продукти, след това от това мляко и месо, млечни и месни продукти, нали? И виждаме едно нарастване, което вече отива до 13 пъти. Най-много добавена стойност има, когато всичката тая храна, а ние тръгнахме от зърното, а след това по пътя го трансформирахме, нали, в съответните крайни продукти, и когато го сложим в чинията на туриста, то става 20 пъти повече, отколкото брашното, което това е зърното, което ние изнасяме като суровина. Моделът, който трябва да се приложи в агросектора у нас, е този, който се прилага в средиземноморските държави, като Гърция и Италия, каза още Бойко Клиев. Ние имаме потенциал. Имаме в мерките, примерно, колегите от земеделието и от фонд земеделие, това, което направиха с млад фермер, въпреки опитите за спекулации, за измама, все пак там имаше едно ядро млади фермери, млади хора, които се заеха, които бяха образовани, които започват нещо да правят. Вие виждате, ето това, което се посочи като пример, пазарите на земеделските производители. Това също е политика на, не само на общините, но най-вече на администрацията в земеделието. Въпреки критичната картина за агросектора, описана в доклада, според Бойко Клиев има и положителни наченки. Посоката е верна. Включително и в областта на европейските фондове и на обща селскостопанска политика. Това, което прави администрацията, е правилно според мен. Трудно е нещо. Как да ви кажа, мен сега да ми дадат една сума пари и да ми кажат къде инвестирай в земеделието, сигурно и аз ще ги инвестирам в зърно. Трябва да има политика по-рязка, по-специализирана и по-всеобхватна. В доклада се изнасят и данни за това каква е общата численост на държавната администрация в Министерството на земеделието и храните. И тя възлиза на над 17 000 човека. Фрапантната цифра за раздутия щат е извадка от общия регистър на служителите в държавната администрация, който е към Министерския съвет. Отзвук, в смисъл, в личен план по телефон, в разговори, разходите за да ви предизвика тая част от доклада, ползвах закона за държавната администрация. Съгласно този закон, той е прият, тук променя много пъти, аз даже извадка съм си направил. Съгласно този закон, държавата е длъжна да поддържа регистър на държавната администрация. И този регистър е към Министерски съвет. В това число не влизат работещите в държавните фирми и предприятия, които са към Земеделското министерство, поясни съставителя на доклада. Като пример той даде напоителни системи. Тя е три пъти балансовата и стойност. Счетоводната е три пъти по-голяма от балансовата стойност на АЕЦ Козлодуй. Значи тая система отдавна не работи. Тя е на практика много малка част от нашата земя се напоява. Тя е направена при други условия, за друг тип земеделие. Днес тя не работи. Изнесената информация в доклада специално за числеността на държавната администрация в агроведомството предизвика недоволство от представител на Земеделското министерство. Няма такива 2300, това са с по 700-800 човека повече. И оттам аз казвам, че се изкривяват всичките данни, които вие давате като анализ какво се развива и как се развива. Едновременно с това препоръките, които са направени, да не говорим, че контролно-техническата инспекция тя не съществува още от декември месец миналата година. Ама извинявайте, ама вие спорите в момента с Бойко Борисов и с Министерския съвет. Аз ви казах откъде съм ги взел данните. Аз говоря за това. Няма друг източник. Аз не мога да тръгна по всички тия агенции и да питам колко човека сте. И няма да ми обърне никой внимание. Аз отивам в официалния орган, който е сайта на Министерски съвет. И там фигурират тия данни. Това, което е написано като данни за численост на персонал в Министерството, е далече от действителността. Аз ако тръгна вашите данни да ги оборвам, е така по същия начин, по който вие ме оборвате, ми там ще видя фрапантни неща. Ми кажете ми къде е разликата между производството колега, на мляко и млечните продукти. Какво има, от какво се прави нашето сирене и кашкавал? Що не анализирате тия данни? Точка 5. От буклук.
И то се вижда от вашите цифри.